Днес ще ви покажа част от материалите, които изработих през учебната година и служеха както за украса в стаята, така и като помагала за учебната дейност. Това е първото нещо, което бях измислила и бях закачила близо до мивката, където децата се миеха, затова част от листенцата са леко деформирани. Това е табелката на първи Б клас с част от нещата, които исках те да прочитат, след като вече взехме азбуката. Ползи от движението. Това беше точно над мивката залепено, как точно се измиват ръцете, какъв е реда за правилно измиване, ползите от добрия сън, защо водата е важна за нашия живот и здравословното хранене, какво можем да закусваме, кое не е здравословна храна. Започвам с другите материали. Ползи от четенето. Идеята е да съвпаднат с темата за пчеличките и затова шестоъгълниците бяха много удобни за тази цел, защото си поставям в центъра заглавието и в краищата подреждам по този начин всичките ползи от четенето. Следващото е наръчника на откривателя по БДП, което бях закачила към края на учебната година с правила, които трябва да спазват децата, когато се движат по улицата, когато са участници в движението. Как се пресича правилно, какво трябва да носим вечер, когато вече е тъмно навън и как да се возим в колата. Следващото нещо са нашите правила, пак на тема пчелички, пак като пчелна пита. Всяко правило. Това бях закачила на стената над вратата. Отначало, когато децата все още не можеха да четат, аз им ги четох тези правила, а по-късно и те сами вече се справяха с това. Тези букви бях закачила над дъската като показни. Имаме си главна и малка, печатна и ръкописна буква. Това е едно от помагалата, които бях измислила по математика за първи клас. Като е с велкро лепенки. Отлепя се и се залепя. Можеха да групират предмети, да броят до 10, да слагат точния брой ябълки, да сложат правилната фигура. Ето един такъв лист за упражнение. Тук за десетици единици, за часовника, като най-отзад съм сложила нужните материали за работа с това помагало. През годината знаете, че в ноутбук създавах много такива листи по различните предмети. Тях си закачах на дъската след часа. Децата можеха да си ги четат, да си ги гледат и припомнят. И им бяха много интересни. Бях изработила на всяко дете по един такъв лист за смятане, подпомагане на смятането до 20, чрез добавяне, метода с линийката. Този календар си бях направила за учебната година, като основата на календара е от Преподаваме БГ. И на Canva си изработих всеки един лист, като гледах тези листи така да са подредени, че да не се застъпват елементите един друг. И този календар стоеше на бюрото ми цялата учебна година. Като има лист, който е с ваканции, учебни дни. И за тази година може би пак ще си направя такъв.
Тези са ламинирани и бях ги изработила за една игра по бързо смятане. Ето такива карти си бях изработила и ламинирала. Такива за четене на срички. Децата изтегляха карта и всеки си прочиташе думичката, която му се е паднала. Като гледах да използвам по-дълги думи, думи, които са по-специфични, по-трудни за децата, за да може да ги упражняваме, а и децата в свободното си време също играеха с тези карти. Тези ще ви ги покажа, но те са от Тему. Пак са за подпомагане на учебната дейност, събиране и изваждане. В моята група учителска лаборатория за AI имаше предизвикателство всеки един да покаже чрез такъв колаж някакви важни елементи от своя град. Дали ще са паметници, дали ще са сгради. Като на гърба на всяко картонче, ето за Девин, например, има съответно QR код с информация за този град и децата с удоволствие разглеждаха колажите за всеки един град. Им беше много интересно. Ето тези табла за Васил Левски, които също са в тази форма. Много, много удобна за показ. Тук бях включила мисли, цитати на Васил Левски. Пак от ноутбук за Махатма Ганди, Мира в училище, вълшебните думи. Тези срички пак си ги бях правила аз на Canva. След това ги принтирам на лепяща хартия, която си купувам от Jumbo и залепям на твърди картончета. Идеята беше да си теглят различни карти и да съставят думи с сричките, които са им се паднали. Това е азбуката, която беше закачена на дъската и по време на часовете по български, при вземане на нова буква, аз я залепях на съответното място, а те си имаха същите картончета на А5, в които отцветяваха съответната буква, която сме взели с синьо или червено, според това дали е гласен или съгласен. Плодове по цветове. Тук исках да използваме малко сортиране по цветове. Хем да видим дали познават децата всички плодове, поне тези, които са по-разпространени. Следващото помагало е пак по математика. Състав на числото, посока на изписване, малко задачки за събиране, изваждане, за сравняване и къщичката на числата. В часовете по математика използвахме тези къщички, аз им ги правех на Canva и ги принтирах, залепях ги над дъската и за всяко дете правех такава празна къщичка. Те си ги залепеха в тетрадките и си ги попълваха. И им беше много удобно и приятно. Има ги от 1 до 10 числата. Следващото помагало явно се е разпаднало от спиралата. Видове на листата на растенията, според вида им, домашни животни и как човек ги отглежда и какво използва от тях. За дивите животни съм споменала, водни животни, животни в джунглата, животни в пустинята. Така. Тук има устройство на дърво, чрез
е съставен от корен, стъбло, лист, цвят, плод, като тук също е с велкро лепенки. Според вида на стъблото растенията са дървета, храсти и тревисти растения. Ето така също може да се отлепя и залепя. Пак устройство на растението, кое е плод, кое е цвят, кое е лист и от какво имат нужда от растенията, за да се развиват най-добре. Следващото е за сезоните, промени и дейности. Много беше удобно, когато работихме по околен свят или родинознание, да използваме тези картинки, когато децата вече трябва да обясняват какво се случва през съответния сезон с природата, с дейността на хората и с животните. Ето тук съм отделила внимание. Първо имаме природа и животни, след това имаме дейност на хората. Пак е с велкро лепенки, пак може да се отлепя и залепя. Това беше подаръче за началото на учебната година. Тук така го бях изработила на Canva. Бях си отбелязала къде се срязва и тук стои моливче. Това беше част от подаръчетата. Ето тези, които ви казах, че по математика направих за всяко дете, за да улесня смятането. Тук започнах да си изработвам гласните звукове. На дъската бяха залепени и с добавяне на съгласен, например Р, те трябваше да четат по срички. Ра, Ре или Ар, Ер. Така бях започнала да ги правя. Това може да се направи за цялата азбука, за всички съгласни и да четат децата. Бях си изработила българската азбука с предмет за всяка буква, посока на изписване, думичка, която да четат за всяка буква. Тук са цифрите и пак посока на изписване. Тук са картинки, като на гърба е дадена думата на това, което е нарисувано. И още една част от тези стрички. Доста направих от тях. Ето може да видите колко много стрички им изработих. И на тях им беше доста забавно да ги съчетават в думи. Това бяха повечето от моите помагала и материали. Надявам се, че са ви харесали и може да си вземете някаква идея за вас. Част от тях, които са на тема пчелички, ще покажа и в видеята с Canva в час. А за останалите, ако имате въпроси, мога да показвам или да обяснявам.